изминал брой поверително навлиза все по-дълбоко в личния живот и взаимоотношенията на българските знаменитости. Поредното доказателство е откровеното интервю на Константин пред една от най-близките жени в живота му – неговата братовчетка Лиана. Коцка, добре дошъл у дома. Благодаря ти. Днес си позволих да ти бъда домакиня. Но, тъй като съм ти братовчетка и даже много мразя това клише братовчетка, аз съм ти сестра. Си позволих да дойда вкъщи. Миничката ми тя. Само искам да кажа преди това на нашите зрители, че си сложи някакви слушалки, много неадекватно се получават нещата. Говориш с мене, говориш с някакви хора. Ами, Коцко, напоследък много странни неща се случваха. Гледаше ме там в някаква къща, нямаше никакъв достъп до мен. Случайно в тая имах достъп аз. Имах тайночка, поглеждах, почуквах на прозорците, даже. Разтрепери ми сърчицето. Какво чух? Ние малко той не трябва сигурно ами, да се коментира. Какво чух? Говори байкоце, искам Лиана да се забавлява с пълна сила. Имах достъп до микрофона и казах, говори байкоце. Еми в тази връзка искам да те питам, как оценяваш участието ми в този формат? Искам да ме и критикуваш и да ми кажеш и хубавите неща, разбира се. Да не ми ги спестяш. Знаеш, че не обичам да чувам хубави неща за себе си. Да, тя не обича, да, тя въобще не обича да си говоря. Тя най-мрази да кажа, че е красива. Те много се притеснява това нещо. Много. Значи, първите няколко дни аз нямах възможност да наблюдавам, понеже обикарам по някакви концерти. И в един момент ми звънят някакви хора, ай, какво прави братчетка ти, какво става? Викам, какво се получава? И в началото бех леко разстроен. Но нека да не забравяме, че тук има и творческа мисъл на хората, които правят това предаване. Ето аз даже казах на Кънчев, на Ники Кънчев, викам, приятел, че обяснявам ти го нагледно, дай си ръката. Спираме на забавен каданс, правиме черно-бяло и вече се получава това нещо. Пускаме любовна музика. And you can tell everybody, this is a song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is now you're in the world. И ето ти любов, ето ти връзка. Така че тези инструменти са неясни. Като цяло много си скефих, колко цветущо ти го казвам. Много си скефих, много готино и всички, които в началото някакси така плюваха, аз викам, боже, Коце, ти ме познаваш, тя е красива, тя е готина, тя се запива, тя не е някаква случева подчасова дребна, дето такова, няма кой да ти обърне. Няма кой тогава да те плюе. Като си красива, като си готи, нормално да говоря за теб. Нормално и да стоях само в леглото и да готвих и... Да, бе, ние имахме тия... Единствено се занимавах с домакинска работа, пак щяха да намерят хиляди неща, заради които да ме критикуват. Но като стана въпрос за любов... Човече, толкова си интелигентна, толкова си развива, толкова си красива. Направо всички бяха изумени. Аз стоях и така по едно време, като те защитаваха на това. Взива въздух и към, това е сестра ми. Като стана дума за любов, как оценяваш мъжете, които се бориха за ролята на Дон Жуан в прословутата къща? Визирам, казвам го, разбира се, в кръга на шегата. Тервел Пулев, Мариан Кюрпанов и Павел Чернев. Аз не знам, аз смятам, че и жени, и мъже всички се бориха за твоето внимание. И какво както оценявам? Така я знам, всеки се борил кой както има възможност. На кой най-много му пасва тази роля? И всъщност, искам да кажа съвсем откровено, ти ме познаваш, ти според отговориш, теб, аз ти ще отговориш бих ли била нещо в реалния живот? Мога ли аз да кажа с две думи за какво става въпрос? Ти си израснала с мен, с брат ми, били сме непрекъснато заедно в една къща, живеем едно семейство и когато ти влезна в въпросното място, ти почувства, това е твоята къща, това е твоето семейство, ти чувстваш всички като брата и като сестри, като роднини.
И нормално, когато ти имаш някакъв емоционален някакъв проблем или нещо, ти знаеш всеки път, когато е било така, ти заставаш, аз те глушкам и тегава. Знам, и по някакъв начин. Аз непрекъснато сега... те държа за ръката. Да, и сега какво се случва? Пак повтарям. Забавен каданс, ти отиваш, те казват, любовта пускат Аморе Мил Гранде Перте и то става вече не също. Една твоя любов в момента се изявява в къщата, в която бях аз, чак изпитвам ревност, когато видя новите квартиранти. Там и много се вълнувах кой спи на леглото ми, между другото, видях. Но... Да, дай да кажа, аз нещо ти много дрънкаш, аз към нещо да кажа. Гледал ли си, става по-за Райна? Чакай, знам, човече, що ми говориш ти, човече, да не искам да се получава страна. Трудно, човек, ти вземе думата, обаче аз не, успях. Не, бъркни, сега, Райна, да, относно това чувството, което изпитам, като излезнах аз, примерно, от къщата, сега се разплача, човече, в момента, в който влезах вкъщи и се почувствах толкова странно. Не, аз се разплаках, какво ще се разплача? Много странно. Наистина. Първите няколко дена, докато се климатизирам, въобще беше наистина някакво хем хубаво, хем кошмарно, хем някакъв супер готин спомен, хем си бил. Ти почваш да развиваш нови сетива вътре, нови неща, които при това не си чувствал навънка. Имах някакви ясновидски възможности, по време някой скрил котия цигари. Аз казвам къде се намира, точно ти имаме вас, тейкът, който ти каза. Наистина. Но се чувствах перфектно. Аз съм спортист, бил съм в казарми, бил съм и се чувствах супер готино и преминавам за Райна. Аз те виждах между другото, че... А пък Райна беше човека, който е живял цял живот с майка си, баща си, не е била в голямия град, дето се вика, като пресичаше, нали, улицата, аз трябваше да бъда с нея. Това е факт, сега. Малко селско звучи тъпо, но това е така самата истина. Да. И затова тя не успя да се климатизира вътре и до голяма степен. Това, че е гледал преди това някакви развои на нещата, в които двама влюбени се разделят, тя се беше притеснила да не се разделиме и ние, да не ни раздели някоя мацка и стърсеше непрекъснато в някои от дамите нещо, което се говори. Някаква конфронтация, да. Така, а иначе какво ме пита за нея? Ами дали я гледаш, струва ли ти се различно от аз се видях само периода, в който бяхте наистина, заедно? Съжалявам, почти нямам време да гледам телевизия, даже наскоро ми излезаха и моите два нови видеоклипа, които се радват много огромен успех. Само първата песен имаше за 3 дни 1 милион гледания, да, за 3 дни. Това наистина председ много си. Това е ефекта, вау! No! Това ми беше една от хубавите награди, когато излезнах. Айде, дай, това петач. Сега, за Райна, дали за Райна искам Райна да... погледнах, Райна погледнах за една секунда. Да, искам аз да кажа, ако обичаш интервю. Видях я за една секунда. В смисъл за кратичко я хванах, като влиза миличката, едно изплашено такова стил, очички гледаше. Мене ми безкрайно много си ме мъчно, аз много си обичам, много си уважавам. Винаги съм им помагал и материално, и емоционално, с което съм могъл винаги. Аз го знам и мога да го подходя. Дори вчера ми зададаха едно интервю, така и така тя злобела, пишела срещу семейството. Аз нямам тази информация, но ако пък е така, това е лично не е проблем. Просто аз да съм точен, да обичам, да съм уважителен, това за мен е най-важното и така се чувствам аз окей. Между другото, последните 6-7, 5-6 години, откакто сме разделени, или 4-5, не знам колко станаха, тя със сигурност доста е пораснала, завърши образование, получи доста много контакти с хора, с приятелки, непрекъснато живее сама в София, така че със сигурност се развива и предполагам един хубав развой на нещата, дано в нея на полза, но да се изяви така, както се изяви в Dancing Stars и какво беше. Да, и пожелавам ми от сърце да бъде сред поведителите. Даже много интересно беше, аз гласувах ужасно много, жена ми хем си обича така и се уважава по някакъв начин, защото няма как да се разграничи от това, което аз чувствам към някой. Тогава, в този контекст... Тогава аз гласувах много, жена ми по-малко. Викам, добре, защо не гласуваш ти толкова? Не съм толкова, вика превърженец. В този контекст ти си доста толерантен към нея, много си съпричастен към нейните успехи. Това значи ли, че ти си човека, който по-лесно поне се раздяват? Виж, аз бях по някакъв начин вече... бих си взял своето решение. Тя си мисля, че съм етапа до последно. Имахме моменти, в които тя... Ами да не изпадам в такива подробности, от гардероб да. Си излиза, от тук, от там, някакви такива неща, които... Знам, че знаеш, така че случиха се нещата и двамата сме виновни за раздялата. Господ си знае най-добре, аз съм супер щастлив, имам си жена, имам си детенце, живея много щастливо, благодаря на Господа, имам си бизнес, имам си дискотека, имам си всичко, имам си хитове. Имаш си братовчетка! Имам си сестра и то не е само една. Добре, другия въпрос, който много вълнува зрителите, кажи ми, е кой първи предприе крачката към помиряването? Измислихме тук да направим общо участие с Райна и много готино се получи, пълно с хора, забавляваха се на етапи, аз се щипа под опето, тя се базика, жена ми до мене, нали някакво е такова.
Сега те кой знае как ще го изкараш ти пепелопето. На сцената сме и се закачваме и всички гледат към жена ми, гледат към Райна, сега каква е реакцията. А то истината е, че гледаме да си направим концерта както трябва. Това е в общи линии. После ходихме и по Лондон и на някакви други участия, много добре тръгнаха нещата. И ние сме супер отношения, бе. Аз бих я защитавал. Добре. Знам, че направи ти тази крачка. Знам, че си добре, човек, спаваш, който се водещи, интересуваш от, от живота на, на хората, които са ти били близки по някакъв начин и след приключване на взаимоотношенията ви. Много пъти сме си говорили за бившите ти приятелки, изпитваш някакъв сантимент, винаги се опитваш да помагаш. Аз нямам човек, с който да съм се разделил и не съм в окей отношение. И мен много ме боли, когато съм чела и чувам глупости по твой адрес от хора, страна, на които ти си помагал страшно много. И ще затова в тази да връзка пак искам да те питам. Дори мога да ти кажа, че вчера очаквах този ден да пристигне човек, на който си купих кола чисто нова и му я платих, да, той си изключи телефона. Пореден удар от добри приятели, от доверието и от обичта към хората и винаги съм предавал. Направи добро, начин, за да изядеш, но. И така, да. Как прие коментарите пак на твоята бивша половинка? Той човек продължаваше хора му изкува кабала си малко, да. Беше в едно предаване, където каза много груби думи за теб, че, съм, че си алкохолик, женкар и така нататък. То, което... Това се говори, че... Виж, тя аз знам, че би... ти ги приемаш на смешка тези неща. Искам аз знам, да че... се говоря да тия неща, нека да се, така, да се тиражират в жълтите издания на всяка, защото това означава, че съм жив. Ако не пишат никъде, това вече е проблемно. Докато си хитов, докато изкарваш хитов, докато си на върха, тогава се пишат всякакви неща и тогава ме изкарват и такъв и онакъв. И да заповя, даже Сашо Диков беше наскоро тук с мен и вика, добре, бе, ти еди къв ли си? Викаме, че къв тъп въпрос три пъти ти отговорих по три различни начини. Какво искаш да чуеш? Казах ти, че съм, после ти казах, че не съм, после ти казах, че понякога съм, понякога не съм. Какво искаш да ти отговоря? Така, в обща линия това. Между другото, искам ти кажа, че се справиш супер готино с ролята като водеща. Аз като бях водещ в едно предаване 6 месеца и ми слагах една слушалка, гост е до мене и в момента, в който ми заговоря, да блокира ми се едно така, гледам и не знам какво да питам, а те повечето пъти да, ми говориха ми глупости, както в момента. Помагаш ми много, защото ти си гост мечта, ти си толкова словохотлив и е много лесно човек да води разговор с теб. Ме речника малко ме да не пренебрегваме факта, че сме повече от братовчеди, ние сме си да, Саша пише, че сме, даже бяха писали, сме любовници. Да, ние сме и любовници между другото, брат, но само между другото. Английският двор. Между другото, за какво става? Между другото.